Беседа от книгата «Ходете във виделината». Извънредни беседи в периода 1898-1913 година. Преходната граница. 16 септември 1912 година. В днешното събрание господин Дънов, след като прочете 14 глава от Евангелие на Лука, спря се върху думите «Който не носи кръста си» и каза: «Тия думи в съвременния живот имат следния смисъл, че човек, който иска да стане богат и който иска да знае и не прави всевъзможните усилия за това, не е достоен за богатството и учението. Искат някои да имат Божието благословение и да влязат в небето, но не знаят, че там не е място за грешник и невежа, а небето е място за праведните, за умните и златоустите. Затова, който иска да бъде силен, трябва да спази законите в този свят. Вие имате противник в света, който противник е дяволът, от който трябва да станете по-силни, за да го победите, тъй като, за сега поне, той е по-силният, а правото е в ръцете на по-силния. Вие трябва да вървите или в лявата, или в дясната страна. В лявата страна вървят хората на черната магия, а добрите хора са от дясната страна. Трябва вие да разполагате съзнание, но знанието без добродетел не върви. Човек трябва да бъде и твърд като диамант, и пластичен, защото тогава ще бъдете в състояние да посрещнете страданието. Клонът на едно дърво, например, може да се огъва, защото има живот, и вие така също ще можете да се огъвате, ако правилно живеете. Най-висшият смисъл в живота са страданията. И най-лошите хора са тия, които не могат да страдат. И когато някой се оплаква от страдания, то е защото иска да върви в левия път. Няма по-голям страдалец от Господа, когато хората разпъват всеки ден. Всеки един човек трябва да проучи себе си и само тогава ще може да разбира хората. Всичките тия мъчнотии, които сега имате, вие сте си ги предизвикали и си ги носите от миналото. Когато искате да воювате, примирявайте се с противника си, защото ако той е по-силен, ще бъдете бити. Ако искате да вървите по правия път и да бъдете силни, вие обязателно трябва да разполагате с божествено знание, за което трябва да платите много скъпо. Именно за това знание вие трябва да заложите душата си. Малодушие, гняв, сръдня не помагат. Кои са слаби натури? Слабостта е свойство само на натурата, която греши. Христос казва, че никой не може да бъде Негов ученик, ако не намира наслада в страданията. И понякога ние като че ли желаем да слугуваме на Господа, но като се разпореди от Негова страна да ни турят на изпитание, ние започваме да викаме: «Олеле, стига Господи!» И тогава, значи, такъв човек със своето «Олеле» не е готов за работа. Друг също се опитва, но понеже се оказва твърд и постоянен, Господ каже, че е готов за работа и го включва между своите работници. Да знаете, когато преминаваме в живота от едно положение в друго, това е преходна граница, на която граница всеки има страдания. Но и тези наши страдания винаги са около материални работи. А има и неща по-тежки. Например, да изгубиш тялото си е по-тежко от това да изгубиш парите си. Или, че се караш с жена си. Прочие. У тези, у които ще се роди страх в душата им,
или колебание в ума им. Аз нямам нужда от тях. По-добре те да се повърнат още сега от границата, защото нямам нужда от хора колебливи, страхливи, сърдити. Нека се повърнат такива в света и ще им пожелая всяко добро, защото има добро и в света. А онези, които искат да постоянстват в пътя на живота, ще им дадем да воюват с новите оръжия. Не е достатъчно да казваме на Христа, че го любим, защото с живота си трябва да покажем нашата любов. Затова всяко един от вас да задигне кръста си и да каже Господу: благодаря ти, Господи, че ми даваш тоя кръст. И тогава Господ ще ви привлича при себе си и ще ви направи силни. Ако настоявате да искате да ви се открие бъдещето или какво е било вашето минало, тогава пък Господ ще ви попита: можете ли да пиете тази чаша? Защото ако искате тия блага, а пък не желаете да пиете тази чаша, ще ви се каже: вън! Да, тук между хората вие ще се калите. Лошите хора ще ви са учители. И пак ще кажа: до тогава, докато не сте готови да изпиете горчивата чаша, която Господ ще ви даде, няма да ви се помогне. Затова именно Христос е изказал думите, които отначало прочетох: който не носи кръста си. Гледайте света право в очите, защото аз нямам добро мнение за човек, който гледа в земята, понеже там той гледа за своите съкровища, при които най-сетне ще отиде. А нашите съкровища не са на и в земята, но са в небето, гдето са за всички нас приготвени. Няма защо да се боите от кръста, защото той именно е тайната, с която хората се спасяват. А като тъй кръста трябва да го носите, само че не върху тялото си с елмази, а в сърцето си, гдето неговата хубава миризма ще може да се разцъфти и да прелее желаемата полза. Кръстът, той е мъжът и жената, Христос и духът. Той е и равнозначещ на четиритях елемента в природата. 16 септември 1912 година.